Целта пред кметството на село Катрище е първо да се покрие сградата. След пожара изцяло изгоря покрива, който унищожи 400 квадратни метра покривна конструкция и 600 квадратни метра гредоред на два етажа. В момента се изготвя проект, по който ще се извършат ремонтните дейности, каза кметският наместник на селото Васил Василев. В момента читалището си остава такова, дето след трагедията, но всеки ден се извършва замерване. Основно замерване на прозорци, за да се направи проекта и за да почне да се работи по читалището. Ще се постараем преди зимния период да се покрие, в смисъл да има покрив вече, за да не се рушат стените зимата. Вече са проведени разговори с кметът на община Кюстендил Петър Пълнов за отпускане на средства. Има открита и дарителска сметка, която е поместена на сайта на община Кюстендил. Извършва се количествено-стойностна сметка, с която с разговор с кмета на общината имам уверението, ще се намерят пари за ремонта. Кметският наместник на Катрище благодари на хората, направили дарения от книги за възстановяването на читалищният фонд. Припомняме, че пожара унищожи 5000 тома книги и цялата библиотека на читалището. Връзка с даренията на книгите получаваме много обаждания. Почнахме и да събираме вече, отделихме помещение за книгите. Само ще помоля, като се даряват книги, да са прилежно опаковани, ако по възможност и списък да има. Също така и дарения, има дарителска сметка на сайта на община Кюстендил, по която всеки желаещ може да дари средства. Въпреки унищоженото читалище, от кметството в Катрище са твърдо решени сградата да бъде възстановена и читалищната дейност да продължи.